Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. В началото искам да благодаря на всеки един от вас, който е в отбора и благодарение на който в момента сме над 40 000 човека в YouTube. Не мога да ви опиша колко ме радва този факт. Супер щастлив съм, че в момента спокойно можем да напълним националния стадион Васил Левски. Този канал, който стартирах преди около 5 години, в момента е един от най-големите футболни канали в България. Всъщност аз на него не гледам просто като на канал, а като на една огромна футболна общност. Общност, в която всеки един може да изказва свободно своето мнение, всеки един може да се чувства спокоен, да си изразява пристрастията, да си дава прогнозите, да казва с кое е съгласен и с кое не и да бъде спокоен, защото за тези години, през които аз създавам видеа и вие коментирате, смятам, че продължава да се спазва добрия тон и уважението е на доста, доста високо ниво, за разлика от футболните сайтове и доста от страниците във Facebook или в Instagram. Така че наистина едно огромно благодаря за това, че сте се абонирали за канала и че през годините не спирате да гледате видеята, да коментирате и по всякакъв начин да изразявате вашата подкрепа към мен. Нещо, което наистина ме зарежда безумно много и макар да съм затрупан с работа отскоро, нали, с дете, жена ми и тя да иска някакво внимание за себе си, което е абсолютно нормално, аз все пак да правя тези видеа с огромен кеф. Така че благодаря ви още веднъж за това, че сте в моя отбор. Вече може би сте забелязали, че емблемата е с 4 звезди. Тя също е леко обновена, благодаря на моя приятел Венци Маринов, който направи една идея по-симпатична от предишната. Благодаря на Венци, който изработи и предишната емблема и който като цяло ми помага доста за визуалните промени в моя канал. Още нещо много важно, което искам да споделя с вас. Тази седмица получих една специална кутия от моите приятели от Football Fantasy Box, която ще отворя в края на видеото. Вътре има футболен екип, но не знам на кой отбор, ще разберем заедно. А един от вас ще има възможността да получи абсолютно същата кутия, но с екип, който най-вероятно няма да бъде същия, но пък може да е същия, знае ли човек. Преди да погледнем обаче към най-интересните мачове, които ни предстоят днес и утре, искам да ви обърна внимание на една ситуация, която се случи в Велико Търново. Тя е от мача между отборите на Етър и Ботев Пловдив. Една ситуация, която се случи в последната минута, даже последните секунди на мача, при резултат 2-3. Ето стоп кадър на ситуацията. Това е момент, в който Ботев Пловдив контратакува, след като Етър са се втурнали напред да изравняват резултата. Това не се случва. При тази ситуация не беше свирен засада. Разяснявам какво се случва. Вратата на Етър е празна, защото вратарят е ето тук. Между футболиста на Ботев Пловдив и гол линията има един единствен футболист на Етър ето тук. Това е момента на паса. Вратарят, както виждате, е излязъл доста напред и в момента вратата е празна. Тук следва подаване. Това е ситуация, в която аз лично се усъмних дали знам правилото за засада. Между гол линията и футболиста на отбора, който атакува, трябва да има двама играчи на отбора, който се защитава. Без значение дали са вратар или полеви футболист. Когато вратарът е толкова напред, последният футболист на отбора, който се защитава, иззема функцията на вратара, той се превръща във вратар и трябва да има поне още един полеви футболист или пък вратар, който да бъде между футболиста на отбора, който атакува и гол линията. Така че в случая футболистът на Етър е все едно вратар и трябва да има поне още един футболист на Етър, за да няма засада. Поне аз знам, че правилата са такива. В този случай има един единствен футболист на Етър между футболиста на Ботев и гол линията на Етър в момента на подаването. Така че въпросът ми към вас смятам, че е лесен. Защо тук не беше свирена засада? Съдиите ли нещо не са видяли? Има някакво ново правило за засада ли? Ще се радвам да напишете долу в коментарите вашето обяснение. Пуснах същия стоп кадър и в Instagram, и в Facebook, и в TikTok. И там имаше най-различни отговори. Ще ни бъде интересно да разбера и вашият отговор в матч, в който Ботев Пловдив води с 3-2. Последните секунди вече на мача текат. Да, Ботев си е решил мача. Защо обаче този гол според вас беше признат? Пишете в коментарите. Важно да подчертая, че на този етап в турнира за Купата на България ВАР няма, така че каквото е свирил съдията, това е. Продължавам към най-интересните мачове от топ първенствата в Европа. Във Франция ПСЖ Нант е мачът, който приковава вниманието със сигурност на неутралните фенове. Ако има фенове на ПСЖ, няма как да не се вълнуват от този мач, но и няма как да не се вълнуват какво ще случи в Шампионска лига през седмицата, където парижани имат много, ама много важна среща, която ще бъде от ключово значение за тяхното класиране напред към осмина финалите. Но преди да стигне от мача в Шампионска лига, трябва да си победят Нант. Нещо, което може и да не се случи чак толкова лесно. Дори аз тук ще потърся една лека
лека изненадка и тя е Нант да измъкне поне точка от този матч. Това е моята прогноза. Нант да не загуби матча си с ПСЖ. Малко рискова, но аз нямам проблем да рискувам, когато стане дума за френски матчове. В Германия винаги е интересно, макар че не знам колко от вас следят изкъсо Бундеслигата. Най-напред Байер Мюнхен е гост на Айнтрахт Франкфурт. Байер Мюнхен почива предния кръг, след като матчът им срещу Унион Берлин беше отложен заради голям снеговалеж в Мюнхен. Гледах къде от града, честно казано, ми напълни душата този хубав голям сняг. Даже имаше едни снимки, където футболистите на Байер и на Унион се замерят с снежни топки. Нещо, което ни беше любимо занимание като деца. Сега проблемът е, че няма такъв хубав голям сняг. Той имаше да преди две седмици, ама се стопи набързо и се надявам сега отново да завали някъде около Коледа, за да може Коледата да бъде прекрасна, бяла, както се пее в едни коледни песни. Матчът между Дортмунд и Лайпциг също предполага да бъде доста интересен и двата отбора вече се класираха напред в Шампионска лига, така че там могат да се пуснат по инерция и тук да се разпукат от голове, нещо, което винаги, когато видя Дортмунд и Лайпциг в комбинация, гледам да си залагам на него. Така че прогнозата ми е поне 3, да не кажа 4 гола в този матч. Също да не го кажа, ще го кажа. Поне 4 гола в този матч. Третият много интересен матч в Германия тази седмица е между отборите на Штутгарт и Байер Леверкузен. Байер Леверкузен все още продължава да бъде без загуба в Бундеслигата. Той заедно с Байер Мюнхен не са допускали поражение и смятам, че и след този матч отборът на Шави Алонсо ще продължи да бъде без загуба. Този човек наистина направи Байер Леверкузен доста стабилен отбор. Така че очаквам серията на спините да продължи и срещу стабилният отбор на Штутгарт. Това, което Жиро направи в Испания, е наистина фантастично и сега има шанс да отнесе и Барселона. Двата отбора излизат в матч, който може да завърши по абсолютно всякакъв начин. Нещо, което ако бях казал при началото на сезона, щяхте да сметнете за луд, но в момента спокойно мога да го кажа. Този матч може да завърши по всякакъв начин. Ако трябва да дам прогноза, по-скоро е голове и от двата отбора. Но крайен победител, честно казвам, не бих се наел да прогнозирам. Същото до голяма степен се отнася и за мача между Бетис и Реал Мадрид, но все пак ще си кажа победа на Реал. Подскачаме и към Италия, където късно с нощи Ювентус победи Наполи с Алегри на 0. Няма какво повече да кажа, просто Алегри си знае как да печели такива матчове. С един гол, обаче трите точки отиват към отбора от Торино. Този сезон съм си оказал красива игра, няма да видим, но поне да видим резултати. А при Алегри, поне към този момент се получава нещо, което мен не стима накара с нощи да си легна щастлив. Другите интересни мачове този кръг са между отборите на Аталанта и Милан, среща, в която бих потърсил голове, над 3, и Удинезе Интер, където ми се иска да стане някаква изненада, демек Интер да не победи, но това е много малко вероятно. По-скоро заложете на Интер. Стигаме и до Англия, където вчера официално стана ясно, че Хари Магуайер е най-добрият футболист във Висшата лига за месец ноември. Колкото и странно да звучи, това е факт. Хари постигна нещо, което много други велики защитници в историята на Висшата лига не са постигали. Към наградата на Хари Магуайер беше добавена и тази на Ерик Тен Хаг. Той беше избран за мениджър на месец ноември. Ман Юнайтед пък направи хетрик от индивидуални награди за ноември, след като голът на Гарначо срещу Евертън беше избран за гол на месец ноември. Нещо, около което всички, сигурен съм, дружно можем да се обединим и да се съгласим. Този гол беше наистина фантастичен. Докато наградите на Хари Магуайер и Ерик Тен Хаг някой би ги успорил, но всеки си има право на мнение. В този кръг има два много ключови мача. Единият е между отборите на Астон Вила и Арсенал. Отборът на Емери успя да победи Манчестър Сити. Нещо, което на мен лично изобщо не ми се вярваше, че ще се случи, обаче се случи. Нещо повече, Астон Вила тотално надигра Манчестър Сити по всички параграфи. Може би само владението на топката беше в полза на Ман Сити, всичко останало беше в полза на Астон Вила. Сега ще бъде интересно дали Арсенал ще бъде отнесен от Вила. Прогнозата ми тук е голови от двата отбора и смятам, че ще се получи наистина много хубав матч. Другият матч, който има всички предпоставки да бъде жесток, е между отборите на Тотнам и Нюкасъл. Поредните мачове без победа за Тотнам станаха 5. Серията на шпорите е още по-кошмарна, след като те успяха да поведат във всеки един от тези 5 мача, но в крайна сметка не спечелиха 3 точки в нито един от тях. Сега идва отборът на Нюкасъл, който беше разбит от Евертън в междинния кръг през седмицата. Това 3 на 0 обаче може би леко заблуждава, защото 2 от головете на Евертън бяха след брутални грешки на Трипиер. Тук всичко може да се очаква. Аз обаче смятам, че Тотнам най-сетне ще сложи край на тази черна серия и ще спечели срещу Нюкасъл. Това е моята прогноза. Победа за Тотнам. Завършваме с матча от България, който ще остане в историята. Той е между отборите на ЦСКА и Лудогорец. Това е последният матч на стадион Българска армия в този му вид. Червените ще искат да си тръгнат от своя дом
по подобаващ начин, което означава, че не трябва да губят от Лудогорец. Задача, която към този момент изглежда много сложна, преди това, че напоследък отборът на червените не е чак толкова убедителен, а Лудогорец при Дерменджиев си изглежда направо топ. В този мач смятам, че няма да има кой знае колко голове, така че ще заложа на максимум 2 попадения в срещата. Това са моите прогнози, а вашите може да ги дадете долу в коментарите. Сега се насочвам към това, което получих от моите приятели от Футбол Фентъзи Бокс. Отваряме. Ето, така изглежда кутията. Не съм поглеждал предварително какъв екип има вътре, за да може да имам максимално реалистична реакция. Така че сега ще погледна какво има в кутията. Екипът е розов. И тук виждам. Айде, първо картичката. Ще видя първо картичката. Имам купон за 5% отстъпка, ако реша да си поръчам. Вече виждам кой е екипа. Ако искате да ви бъде още по-интересно, може да натиснете пауза на видеото и долу в коментарите да напишете кой екип ми се е паднал. Еми, вдигам екипа. Ето пред вас, виждате вече емблемата. Екипът е на Евертън. Екипът е на Евертън. Розов екип, супер нестандартно. Супер нестандартно решение от моите приятели от Футбол Фентъзи Бокс. Честно казвам, никога не съм си представил, че ще имам екип на Евертън. Никога не съм си представил, че аз ще имам екип на този отбор. Камо ли пък да бъде, това мисля, че е резервният екип на Евертън. Сега ще го облека, за да видим как изглеждам в розово. Както казва един приятел, че добре е, бе. Наистина е супер странно да се видя в екип на Евертън, но ето, че и това се случва. Благодаря още веднъж на моите приятели от Футбол Фентъзи Бокс. Ако вие също искате да бъдете изненадани с футболен екип, може спокойно да им пишете и да си направите един такъв подарък, или пък да подарите на свой приятел. Това е един идеален коледен подарък. Всички, които искат да си спечелят една такава кутия с екип изненада вътре, може да скочат към моя Instagram. Там ще намерят пост с ето този екип, а под него ще разберете как може да се включите в играта. Толкова от мен за днес. Още веднъж ви благодаря, че сте част от моя отбор.